Мой приятел си ти. Каква? Спакости и бели. Теб няма, няма, няма да съм никога сама. Помощ! Страхотни сме, нали? Да, за винаги! С мен за винаги! Призракът, призракът и Моли, Маги. Обречен съм, искам вън! До мен винаги. Няма да се разделим. Ах, изход има ли, кажи? Не? Призракът е тук с Моли, Маги. Това съм аз! Аз съм пас! Призракът и Моли, Маги. Призракът и Моли, Маги.